Какво става, лъци? Ай! СС Рекърдс 2008 LCC Motherfuckers Дани Бой, Андре, Емриел. Смешно ли ти е да виждаш да се смея, когато мираш копеле, аз ще ти попея. Не ме познаваш, пича, твоето мнение даваш. Господин гето звезда, сам се преебаваш. Не клипа гангстери с измисленото парти, а при нас е реално и не играем карти. Не съм на първа страница на Нью Йорк Таймс, обаче веселите случки ги поливам с Валентайнс. Пия, пея и на задници се смея. Не ме е без за те, оплачи се на добрата фея. Чувал ли си приказката за духа от гората? С бяла кожа съм, но ми е черна душата. Пътят, по който минахме, не беше лесен. Много ни помнят, много питаха нашия десен. За вас специално LCC от северо-запад. Знайте вече, които ни мразят да го лапат. Искаш да ни свещника, но няма как. Слаб си, брато, опитай пак. Ще те сгазим, защото ние не лазим. LCC отбора пазим, всички ви ще налазим. Искаш да ни свещника, но няма как. Слаб си, брато, опитай пак. Ще те сгазим, защото ние не лазим. LCC отбора пазим, всички ви ще налазим. 100% копеле, сърце от камък. Когато пея от устата ми излиза пламък. Добре дошъл в моя град и моя квартал. За моите брато винаги бих те преебал. Любов, честност, лига и уважение. Не си от тук, дразниш само с поведение. Когато съм навън, се чува какво става, Андре. А когато